Уважаеми зрители, може би много от вас не подозират кое е скритото хоби на Тервел Пулев и как релаксира той след тежки мачове като този срещу италянеца Бруцезе в зала Рен Армеец. Сега ще ви срещнем с скритото занимание и скрития релакс на Тервел Пулев и, разбира се, неговия партньор Коня Кирчо. Този път не се срещаме с Тервел Пулев на ринга или в тренировъчната зала, а на мястото, на което прекарва по няколко часа седмично. Последните две години Тервел и неговото семейство се запалват сериозно по ездата и често посещават конната база в Банкя. По-малкият от братята Пулеви признава, че за него това е най-добрият начин за релакс, особено след важни мачове като този преди няколко дни в Арена Армеец. За мен не е необичайно мястото, аз доста често идвам да язда. Не е само след мач, въпреки че след мач ми е любимото, защото дълго време не съм идвал. От гледна точка да не стане някаква контузия, нещо да не стане нещо извънредно. В случая релаксирам и ми е много приятно, много зарежещо. Абсолютно, абсолютно. Аз доста често идвам и имам също така и собствен кон. Как се казва? Нетко. Нетко. Нетко, българско. От днешната ни среща отсъстваше конят на Тервел Нетко Гайдаров, който през 2015 година е отличен с златен медал. Освен това, породистият жребец е печелил редица състезания и турнири у нас и в чужбина. За животното се грижи Иван Димитров, който разказа за Канал 3, че европейският шампион в полутежка категория има специално отношение към своя кон и се грижи за него като за дете. Самият Тервел не изключва възможността, когато приключи с професионалния бокс, да се насочи към конните състезания. А до тогава остава удоволствието и релакса сред природата с любимото животно – жребецът Нетко.